И здравейте на всички. Директно започваме и тръгваме за Могиличе, миналата дестинация, но сега ще дойде едно друго момче, което е класа над миналото, така да кажем. И цяло да... Няма толкова да се... Малко скилове. И да... Ще ви включа като минаваме завоя, понеже е много голямо и за нагорно. И да. Чао, не стана фейл. Този път цялата улица е разкопана и не ни пуснаха като миналия път да мине. Сега трябва да скачваме това пак наново и да минем през една тясна пътечка. Ай, как че минем тук? Да бе. И там има едни треволации. Нема че го изкачим. Какво друго се направи? И като цяло... Я, верно, то скоростите му работят. Я. На коя си, бе? Я, пусни на друга. Я. Кантара. Цялата улица разкопана. Багите и... Пък ще го джърсваш. Да. Багерите просто бяха по цялата улица. И то... Дори да си пешеходът си нямаше да може да минеш оттам. То... Това ти фейла стана. Отстървите ли от пречичката? Това ще мине през едно нещо. Ето после, че го спуснем във видеото. Ама... Абе... Много шанта мъчи. Абе, сега направо ви включвам, като се качаме горе. И качихме се по пътечката. Нарочно не ви я показах. Защото... После, нали, че... Минаваме през нея и то ще бъде малко... Тъпо такова. Да не покажа баш са. Като после, че... Минаваме. Какво? Да. После тук имаме мега малко изкачване. Понеже... Да. И почти на гладко, където вчера бяхме. Ако се чуете от кой е този звук, отзад степенката не може да се стегне. Това е самия звук. Иначе не е такова. От колелото. И да. Сега като видите миньончето, така да кажа, 9 часа. Пак ще сме в гората. На този път мисля да го скоча скоката. Да. Лошо е моя телефона. Ако падна, ще бъде перфектно. Е счупен.
В момента не задали ми чувате. Понеже има много вятър. А брат ми много зад нас. Така е много зад мен. Айде бързо! Той горкички се почива. И за като отидем при момчето, пак ще трябва да изкачваме малко по малко. И като цяло, да. Е така бавничко, славничко. Само готе. Готе като така возиш се готино ти, скачаш. Е като ние роудбайкерите, дето просто карат по пътя и нищо не правят, само се возят. И то честно, гората с накитите е уникално. И просто пистата не мисля да нямам пак през, защото се окаже като миналия той от миналото ми. Аз се не хоп. Прескочих път. Брат ми пак нищо не е наред. С колелото. Вече ми ясно чистите. И като цяло да. Училището обаче е много пречи. Много пречи самото училище. И да. Това учителите викат, че училището помага. Повечето случаи това е. Училището ти пречи. Защото, примерно, като мен, видяно нямаше време. В момента е 6 часа. И нещо. Аз се прибрах тук, що прибирам се директно излизам да снимам. Това е. На момчетото му казах да стои в тях. И не да отидем на музея. Трябваше му кажем просто да дойде на 12-то. А това ме дръжи. След малко ще се върнеш и... И да, и сега почва интересната част след малко. Тук обаче никога не съм снимал. Е по тази уличка. Не стана. Оу! Добре. Аз направих включим като вземе момчето. То се оказало, че миньончето е тръгнало на някъде. И не се знае къде. Миньончето може да е на даскало тук, това. Или да е горе в гората. Но съм му казал да отива в гората. И да по тази логика, в момента си няма видео къде. Веригата ти бугва. Ай, ние сега се включваме, като го намерим. Горкия се забутал нагоре. Хайде, Робин си. Ето го и миньончето, за което ви говорех. Ай, ние тръгваме към гората и ви включваме и сега. Така, добре, то ние тръгвахме. Не го намерихме го. Сега пак тръгваме. Давай!
снимам много друг човек. И не ми харесва. Давай пред мен. Да, те ще си последват. И да. Не знаете пътя нагоре. Не. Горе-долу. Аз ви пускам като сме горе. Тръгваме сега към скока. Мисля този път да въртна хубав читав уип. Не като миналите пъти. И ще дам на другите да ме снимат, понеже смисъл не от моят телефон, от друг телефон. И да. Какво викаш? Кой? Направи уип. Той направи уип 20 е. Па тука? Към големия после? Айде, давай. Дай, Вики. Пред мене. Бате вчера. С Бубко, един път с Летица. Бате, вчера върткам, тук на видео, уип 70 капич. Показвам го днеска на Марти, защото ми вика какъв ти е уипа. И той вика, това е 20. И аз го въртнах, батете, така. А пък каква 20, я не знам. Той горкия не е. Той горкия не е добър на байк. Кой е Марко? Той е от пълнички. С едното. От 5 клас, дето вече. Да, вика, метнал е първо, това верно. Средно на център бат се мъчи половин час. Бати. Аре. Оп. Оно. Бате, това е малък уип, често казано. Трябваше да те снимам. Да, аре пак. Не, още един-два пъти. Изцъпах се. Това не е най-големо. То там буквално... Съмнявам се. Ай го видим сега. И горе-долу. Давай. Сега аз тръгвам. Еди, аз тръгвам. Оп. Мяу. Оф. Аре сега ги видиме. Добре. Аре сега видиме има малки. Ау. Айде сега тръгваме. Че въртиме уип. Не става много добре уипа, хорица. Още един опит ще правим на уип. Още един опит правим на уип. Не става. Много сме си повервали нещо днеска. Да, това... Да бе. Айде още един опит за уип. Оп. Ама защо? Не мога да го направя като преди малко. Да, това... Да бе. Айде още един опит за уип. Оп. Ама защо? Не мога да го направя като преди малко. Преди малко бате беше... Давай. Оп. Спирачки си двамата. Нещо нямах, ка сме днеска. Класно помат. Не класно, бе.
малко дрифтинг. Леле, бати дрифта! О, те пак ще го спускат високото. Видиш, Лара? Това е проблем. О, те вече тръгнах. Това тук не е баш за масиране, де. Това ако некой насърне, това... На DH батка с BMX. Сега насър. И са насра. А? Да, бе, затова ти трябва мекица. Бата, затова ти трябва мекица, че го скочиш. Да той е твърд, бе, аз мислех, че се разходи. О, това пъвате, ако нямаш мекица си трамвай. Айде го скочи. Еми... Аз мислим да го спусна. Искат да го скачат, но пич, погледнете това що е. Това би го скоча, това мога да го скоча. Ама с потъркани педали и с много хубави амортисьори, както се вижда, не мога. Ти че не мога да го скочиш. Казах ти, а? Какво ще правиш под ти, бе? Топа. Той, че го спусна. Ами малко стана фейл, ми се изключи телам. И сега ще опитам да го едитна, че стане директно само едно видео, разделено на две части. След това изкачваме някакъв Рад Гамбаир. Кой? Кой е това? Аха. Давайте, бе. Абе, някаква рандъм женица си минава и той откачи, бате. Някакво лапенце ми звъня. Ба ти тъпото лапе. Аре, бе. Не ми свири, бе, селянин. Аре, давайте. Аре. Айде на вакче. Бати фейл съм направи малко. Сега няма да го допусна. Няма да го допусна. Няма да го допусна. Бате, без засилка, бех! Аз дори без спирачки го спусках. Ето и нямах засилка. Много съм ядоса. Айде, разгеле. Колко беше, бе? Епа го. Тотал напоил. На първо. Да са. Аз минам. Вие чакайте, че да ви снимам след. Добре. Ядосвам се и аз. Епа го! Епа го тоя! Абе! Не беше много чист. Епа добре, хори царе, аз мисля това да е края на видеото. И от мен чао!